Здравейте, фамилия! В днешният епизод искам да ви разкажа историята на световния шампион в тежка категория Александър Усик. Приятно гледане! Интервюращият пита Усик: вярваш ли, че можеш да бъдеш световен шампион? Не само, че вярвам, но ще бъда безспорен световен шампион. Човекът, който победи Тайсън Фюри и Джошуа през вече почти 12 годишната си професионална кариера. Той е непобеден. Много малко са хората, които знаят как започна неговото пътуване в бокса и издигането до върха. Как той успя да стане безспорен шампион в тежка категория? Той е роден на 17 януари 1987 година. Израства в Украйна. Като тинейджър се занимава с футбол. Също така с фолклорни танци. Но на 15 години открива боксът. Истината е, че боксът беше безплатен. Нямаше такса. Затова започнах да тренирам, казва Усик. Всички казваха, че е късно, че той няма да успее. Но Усик беше решил да им затвори устите, като тренира в залата по 7 часа на ден. Треньорът му казва: когато той започна с боксът, не беше здрав. Беше едно нормално хлапе. Затова трябваше всеки ден да тренираме. Отне му 4 години да направи име при аматьорите, като спечели редица турнири, в които участва. Спечели европейското по бокс и през 2012 спечели златото на Олимпиадата в Лондон, където той победи не друг, а руснакът Артур Бетербиев. През 2013 заедно с най-добрият си приятел Ломаченко лети до Америка, където той беше готов да подпише с договор с Топ Ранг и Боб Арам. Но Усик остава в шок, като разбира, че Боб Арам е заинтересован само от Ломаченко и така предлага договор само на него. Така че Усик се прибрава в Украйна и подписа договор с K2, организация, която в притежание на братята Кличко. На 9.11.2013 бе първата му битка. Тя се проведе в Киев, където той нокаутира Фелипе Ромеро само след 6 рунда. Цели 3 години той се би в Украйна. Така натрупа доста опит. Но през 17 септември 2016 той имаше шанс да се изправи срещу непобедения до тогава поляк Кристоф Гловацки. Той държеше титлата на WBO, но Усик беше в топ форма и не остави място на ринга за опонента си, който бягаше в опит да избяга ударите. Но след 12 рундова битка Усик спечели безспорно. След това Усик се съгласи да участва в турнира World Boxing Super Series, където взе участие с най-добрите боксьори в полутежка категория. Победата в този турнир щеше да му донесе премията Мохамед Али и привилегията да бъде световният шампион. От този момент Усик направи своя традиция да би опонентите си на тяхна територия, като този път нокаутира немецът Марко Крюк. Силата и бързината на Усик бяха нещо невиждано за Марко и той летеше като пинята по ринга. След това на 27 януари 2018 той лети до Латвия и побеждава Маркус Бриедис, добавяйки WBC колана в своята колекция. След това на 21 юли същата година той летя до Москва, където разби съперникът си Мурат Гасиев. Усик казва: в този матч знаех, че трябва да го удрям постоянно. Казвах си, ако той ме ударя 1-2 пъти, аз трябва да го ударя поне 7 пъти. Само това си мислех, казвам ти. Само може да видите какво правеше Усик. Направи опонента си на руска салата. Продължаваше да го удря, като намираше нови ъгли всеки път. Джабът му не спираше да работи.
Руснакът се оказа корав и издържа цели 12 рунда, но накрая съдите дадоха единодушно победата в неговите ръце. Третият колан беше спечелен. Сега той имаше друга цел – да вземе четвъртият колан и така да стане безспорен шампион в тежка категория. Само 4 месеца след победата си над Гасиев в Москва, той пристигна в Манчестър, за да се изправи срещу Тони Белио. Всяко излизане на ринга за Усик беше едно циментиране на името му, като един от най-великите круизеруелтъри боксьори в историята. Тони Белио казва: той е наистина много умен боксьор. Рунд след рунд беше все по-трудно да го оцеля. В 8-ият рунд Усик успя да вземе победата с изключително красив нокаут, който почти не прати Тони извън ринга. Но след това Усик показа класа и респект и се поклони пред опонента си. Какъв джентълмен! Отнемо цяла година, за да дебютира в тежка категория, но чакането си струваше. Няколко опонента отказаха да се качат на ринга с него. И така най-накрая Чейз Уитърспун прие. И те се изправиха един срещу друг на 12 октомври 2019 година. Но той успя да издържи само 7 рунда, преди да бъде нокаутиран от Усик. В боксът нивата съществуваха и Усик го показваше на всички. Владимир Кличко казва за него: той победи всеки, срещу който се изправи. Нормално е да го сравняват с Али, защото в боксът всяка ера има своят шампион, а това определено е ерата на Александър. Той тренираше сериозно, беше решен да стане шампион при тежките. Всеки ден беше в залата по 7 часа. Всички забелязаха, че той започна да се бие по-рядко. Заради ковида, контузиите и прекалено дълги преговори с опоненти. Както и да е, най-накрая той се изправи срещу Дерек Чисора. На 31 октомври 2020 последва 12-рундова битка, в която Усик показа надмощието си и така спечели безспорно. Така той стана претендент за титлата при тежките на WBO. Имаше повече слухове за матч с Джошуа. Той казваше на всяко едно интервю, че е подготвен за него. И така, на 21 септември 2021 година дългоочакваният бой се случи. Може ли да си представите? Имаше хора, които си мислеха, че Джошуа ще мине през Усик лесно. Какви оптимисти! Усик показа едно от най-добрите си представяния и надигра тотално Джошуа, като го накара да си повярва, че може да го надбоксира. Но на края на матча Джошуа беше толкова изморен. Единственото, което искаше да чуе, беше краят на матча. Така той стана новият шампион в тежка категория. Александър Усик блестеше. Флойд беше най-точен в изказването си след матча, като каза: никой не трябва да бъде учуден от станалото. Истината е, че Джошуа е голяма медийна звезда и постоянно го дават по телевизията. Хората очакват да бие постоянно, докато Усик е уникален боец, разполага с толкова много качества, златен медалист от Олимпиадата. Разликата беше, че него не го даваха толкова много по телевизията. След малко по-малко от година, реваншът беше факт. На 20 август 2022 те се изправиха отново един срещу друг, само за да се види, че Усик е по-добрият боксьор. И така той отново надигра Джошуа след цели 12 рунда. На 26 август 2023 той се изправи срещу Даниел Дюбуа. Усик победи, но много хора останаха със съмнение, след като Усик падна от непозволен удар от страна на Дюбуа под пояса. Наистина ли ударът беше непозволен
Или това бе актьорска игра от страна на Усик? Оставям на вас да прецените. Кажете наистина какво мислите. Беше ли позволено това? След това той се изправи срещу не кой да е друг, а циганският крал Тайсон Фюри, който бе определен за най-голямото име в тежката категория по това време. След дълго време и избягване на матча, Тайсон Фюри най-после прие. Тайсон казва: в този матч просто ще го нокаутирам. Няма друг начин. Нямам друг избор. Трябва да го убия с нокаут. Не мога да оставя това в ръцете на съдиите. Чакам за такъв матч от около 20 години. Нямам търпение да се качим на ринга. Ще те победя. Ти си нищо. Ти си един заек. А Усик му отговори като каза: не бъди уплашен, човече. Няма да те оставя сам. Поне утре вечерта няма да си сам. Усик победи Фюри, който във вечерта на боя беше близо 20 кг по-тежък от Усик. И така за пръв път от 25 години тежката категория в бокса имаше новият си безспорен шампион. Неговото име беше Александър Усик. Невероятно! Последва реваншът му с Тайсон Фюри на 21 декември 2024 година. Тайсон след пресконференцията в представянето на битката отказа да гледа Усик в очите. Всеки тълкуваше това по различен начин. Матчът отново беше изпълнен с екшън. Имаше много какво да се види. И двамата се раздаваха на 100%. Фюри искаше да докаже себе си. Усик искаше да задържи коланите. Но след 12 рунда игра, съдиите дадоха победата на Усик и разбиха мечтите на Фюри да бъде отново световен шампион. Терънс Крауфорд казва за Усик: това, което той направи за спорта, е нещо невероятно. Знаех, че той ще бие Фюри, само защото го следях още от преди да се качи при тежките. И знам какво е нужно и какво трябва да придържаваш, за да можеш да се биеш в различни категории. В момента Усик се подготвя за втората си битка с Даниел Дюбуа, която ще се проведе на 19 юли на Уембли Стадиум в Лондон. Какво мислите? Ще може ли първият носител на всичките пояси след 1999 от времето на Ленокс Луис да задържи титлите си? Или Даниел ще може да се реваншира за предишната загуба? Фамилия, това беше всичко от днешният епизод. Надявам се да ви е харесала историята за Александър Усик. Довиждане! До следващия път!